към новините от хай-тек сектора с главния редактор на InvestorBG Бойчо Попов. Бойо, здравей! Здравей, живе! Тази сутрин говорим за успехите на Мъск и още една добра новина за една от компаниите на Илон. Тесла влиза в S&P 500 от декември. Подробностите от теб. Да, точно така. 17-годишният производител на автомобили на Илон Мъск направи в понеделник гигантска стъпка към обществото на сините чипове, след като беше обявена за нов компонент в един от най-известните индекси в света. А това значително, разбира се, ще разшири и инвеститорската база на компанията. Анонсът, че Тесла влиза в S&P 500 на 21 декември, следва месеци на спекулации и един временен спад, след като акциите не успяха да влязат в бенчмарка по време на 3-месечното ребалансиране на индекса в началото на декември. Очакваното обаче помогна да се постигне почти петкратно рали през тази година до оценка от почти 390 милиарда долара, което прави пионера на електрическите превозни средства най-голямата компания, която някога е била добавена към бенчмарка. Тесла ще бъде един от най-влиятелните компоненти в индекса с тежест, която е около тези на Berkshire Hathaway, на Johnson & Johnson или пък на Procter & Gamble. Всъщност компонентът е толкова голям, че S&P Dow Jones Indices заяви, че търси обратна връзка от инвеститорите и от инвестиционната общност, за да определи дали Тесла трябва да се добави наведнъж или пък на две отделни части. Компанията, която Тесла ще замени в индекса, ще бъде посочена на по-късен етап. Акциите на Тесла, разбира се, реагираха доста добре и поскъпнаха с около 15% в следборсовата сесия в Нью-Йорк до 467 долара и 50 цента. Въпреки че влизането в бенчмарка до някъде е ритуал на зрялост, който може да намали част от култовата привлекателност на книжата на Тесла, членството, разбира се, идва и с предимства, включително и принудителни покупки от страна на инвеститори, които следят индексите и взаимни фондове. Включването и бързото рали през последните няколко месеца означават също така, че менеджерите, които контролират пасивните фондове, ще трябва да продават акции на стойност десетки милиарди долари в съществуващите си залози в S&P, за да освободят място за базираната в Пало-Алто, Калифорния, Тесла. От друга страна, пък дългогодишните инвеститори, които искат да излязат от позициите си, сега могат да се опитат да го направят, знаейки, че индексите фондове са принудени да купуват. Тези взаимни обвързаности може да означават, разбира се, и по-голяма волатилност на търговията, но това в никакъв случай не е новост за Тесла. Откакто стана публично дружество през 2010 година, популярността на компанията сред големи и малки инвеститори я превърна в една от най-променливите акции по размера си в Америка. По-стабилна и по-институционална база на собственост обаче могат да помогнат за облекчаването на тези промени. През годините Тесла затвърди позицията си на водещ производител на електрически автомобили в световен мащаб, макар че конкуренцията, разбира се, се засилва. Тя преодоляе редица предизвикателства, свързани с, например, производствени проблеми, бързо изгаряне на пари и опасения за търсенето на превозни средства с акумулаторни батерии в една индустрия, която е доминирана от автомобили, работещи с бензин и дизел. В средата на септември Тесла отчете пета поредна тримесечна печалба, успокоявайки критиците, които се усъмниха в способността й да печели пари. Всъщност всичко, което беше необходимо за огромния ръст от 66% в цената на акциите за едва 17 търговски сесии, беше намекът на Мъск за печалбата през второто тримесечие, иначе четвърто поредно тримесечие на печалба. В писмо до служителите в края на юни тези резултати всъщност бяха последното изискване за включване в S&P 500. Космическата цена на акциите принуди компанията да осъществи сплит на книжата в 5:1 в ход, който целеше да я направи малко по-достъпна и за отделните инвеститори. А акциите започнаха да се търгуват на базата на този сплит от 31 август. Присъединяването към един от ексклюзивните клубове е потвърждение за Мъск и неговия неортодоксален, нетрадиционен стил на управление. Неговите десни ръце в менеджмента са малко известни и рядко се представят пред медиите и пред инвеститорите, а пък Мъск предизвиква толкова противоречиво мнение за себе си, както малко корпоративни менеджери успяват да го правят. Той, например, спореше страстно
с анализатори на ценни книжа. Припомням, че дори пуши марихуана по време на интервю и беше съден за измама от регулаторите на ценни книжа за твитове, в които твърдеше, че осигурил финансиране за да направи компанията частна. Също така неведнъж заплакваше, че цената на акциите била твърде висока, но това, разбира се, не възпираше инвеститорите от покупки. През последното десетилетие, в крайна сметка, Тесла се възползва от добрата си репутация сред инвеститорите с множество предложения за вторични акции, като през февруари набра 14 милиарда долара, а през септември още 5 милиарда. Това и помогна да финансира разработването на нови превозни средства и бързо да разшири производствения капацитет. Като говорим за производство, в момента това е последната мисия на Мъск, да направи Тесла по-така глобален играч на пазари, като например Азия и Европа. Припомня, миналата година беше отворен завод в Шанхай, сега пък се строи фабрика в Берлин, която между другото миналата седмица Мъск посети за срещи с местни служители. В процес на изграждане и втори американски завод близо до Остин, Тексас, който се очаква да разшири моделната гама на компанията, за да включи например и пикап, наречен Cybertruck. Така че общо взето Мъск наистина възнамерява да затвърди предимството си на първо място на пазара на електромобили, тъй като така или иначе цялата автомобилна индустрия бавно преминава към електрически двигатели. Оценката му на компанията му от 13 ноември беше по-голяма от тези на Volkswagen, Toyota и General Motors взети заедно, така че поне на борсата усилията на Мъск очевидно се оценяват доста добре. Бой, от днес технологията Google Pay е достъпна за всички, които ползват MasterCard в България. От какви услуги ще могат да се възползват потребителите? Какви възможности ще има за тях? Точно така, ексклюзивна новина в InvestorBG. От днес тази технология е достъпна за ползватели на MasterCard в България, които имат издадени физически или пък дигитални карти от онлайн услугите Revolut, FireCurve или TransferWise. Услугата стъпва в България заедно с още 9 държави, където днес е налична. Това са Австрия, Естония, Гърция, Унгария, Латвия, Литва, Нидерландия, Португалия и Румъния, в ход, който на практика променя пазара на ежедневните разплащания за всички притежатели на съвместими устройства. С Android, с Google Pay потребителите на телефоните с мобилната операционна система на Google ще могат да добавят карти към дигиталния портфейл Google и така да правят сигурни, бързи и безконтактни покупки в магазини и онлайн също, разбира се. Промяната ще бъде съществена за българския пазар, тъй като 85% от устройствата в България, мобилните устройства в България, използват Android по данни на анализа Mobile Operating System Market Share за октомври 2020 година. Какво стои зад технологията на разплащанията? Телефоните с Android позволяват на конкурентни приложения да използват безконтактната технология за Near Field Communication. Само едно приложение обаче има достъп до него наведнъж за дадена транзакция, разбира се, за да се гарантира защитата на данните. Това е различно обаче в iOS. Потребителите са на iPhone, например, или Apple Watch могат да извършват Near Field Communication плащания само с Apple Pay, която, припомням, влезе в България в средата на миналата година. Банки и други конкуренти обаче заявиха междувременно, че искат същата функционалност и за собствените си приложения в iPhone, но пък Apple отказва поне до сега достъп до чипа, затова от Европейския съюз помислят нови правила, които вероятно ще изискват от компанията на Тим Кук да предостави на конкурентите достъп до технологията за разплащане в своите iPhone-и. Европейската комисия проучва и как да затегне регулирането на технологичните компании, които предлагат финансови услуги, защото не е тайна, новите финтех компании допринесаха за разкъсването на веригите за създаване на стойност, затруднявайки обаче надзорните органи в следенето на рисковете. Безжичните плащания се захранват в мобилните телефони с така наречените NFC чипове, които позволяват на хиляди да използват телефона си, за да преминават, например, през турникетите на метростанциите в Лондон, Токио, други столици. Този компонент се справи с безжичните сигнали, които позволяват на потребители на Apple Pay, например, да доближат телефоните си до терминалите за магазини за незабавни разплащания и таксувания на кредитна или дебитна карта.
Услугата пристига в България в момент, в който безконтактните транзакции в цяла Европа скочиха с до 80% в контекста на пандемията. Потребителите логично искат да използват по-безопасни начини за плащания, а не с монети и банкноти. Мнозина приеха безконтактното разплащане като безопасна, удобна и бърза възможност. Това е една промяна, която вероятно ще устои по-дълго на времето. Как да ползваме Google Pay в България? За да могат да ползват тази услуга, потребителите няма нужда да свалят приложението. Самата интеграция с Google Pay се случва чрез така наречения in-app provisioning от самите книгоиздатели. В менютата на приложенията за мобилно банкиране, както казах, за момента става дума за Revolut, Curve, Fire и TransferWise. Потребителите може да добавят MasterCard картата си към Google Pay, като това ще става поетапно в рамките на днешния ден. Те могат да ползват телефона си, за да плащат на POS терминал безконтактно. Няма да е нужно да влизат в Google Pay, нито в приложението, или пък да имат интернет достъп. Нужно е само да докоснат с телефона си терминала, за да платят, а това предотвратява нуждата от носене на портфел или ползване на физическа карта. Също така Google Pay ви предоставя възможност за поставяне на лимити за харчене, например детето ви, ако искате да харчи по-малко пари, а в случай, че лимитът бъде надхвърлен, единственото нужно е да се отключи телефона, за да бъде потвърдена дадена транзакция. Ще припомня също така, че въпреки, че цифровите портфели съществуват вече над 20 години, едва през последните години и десетилетия се развиха бързо, революционирайки до някъде и начина, по който плащаме за стоки и услуги. Цифровите портфели, известни още и като електронни портфели, са мобилни приложения, които съхраняват данни за кредитни или дебитни карти на едно място и позволяват на потребителите да правят безкасови покупки в магазина на онлайн, използвайки своя телефон или своето носимо устройство, например смарт-часовник, но те могат да служат за съхраняване, например, и за документи за самоличност или пък за цифрови награди, бордни карти, билети, ключове от стаята в хотела, да речем, като напълно премахват необходимостта от носенето на портфейлите. И моментната картина за глобалните дигитални разплащания по брой на потребителите, разбира се, води Alipay, китайската услуга с над 1,2 милиарда потребители в света, следвана от друга китайска услуга, не е учудващо това, WeChat, с 1,150 милиарда. На трето място е Apple Pay с около 441 милиона потребители и на четвърто е Google Pay с около 100 милиона потребители в света. С новини от Airbnb, компанията подаде документи за IPO. Накратко да ни кажеш и на какъв етап е процесът. Да, точно така. Най-накрая дългоочакваното първично публично предлагане се задава. Компанията наистина подаде документи до борсовия регулатор, разкривайки, че е реализирала печалба през третото си тримесечие, като пандемията от коронавируса я принуди да преработи бизнеса си, но също така и да намали разходите си. И така, приходите за трите месеца, приключили на 30 септември, са спаднали с 18% до 1,340 милиарда долара спрямо същия период година по-рано, тъй като пандемията продължава да вреди на резервациите, но пък от друга страна сериозните съкращения на разходите, съчетани с нарастване на приходи от предишни тримесечия, все пак водят до реализиране на печалба от 219 милиона долара. Airbnb загуби като цяло за първите 9 месеца 697 милиарда долара. Това е над два пъти повече, отколкото през предходната година, но разбира се, това е еднократен ефект заради пандемията, подчертавайки, че всъщност компанията е една от жертвите на COVID-19. Приходите пък спаднаха с една трета за 9-месечния период. Въпреки това обаче способността на платформата да излезе на печалба и да продължи с предстоящото публично предлагане показва колко непредсказуема, но все пак в крайна сметка и управляема се оказва тази година за някои компании. Когато пандемията обхвана за първи път Китай, а след това и света, туристически фирми като Airbnb се сблъскаха с драстичен спад в търсенето, но след това клиентите, някои от тях принудени да работят отдалечено, започнаха да се обръщат към Airbnb за сметка на хотелите като начин да избягат от градовете или да организират някаква до някъде поне предвидима почивка. Въпреки това, компанията сега предупреждава, че неотдавнащият ръст на заразените в Европа, например, може да попречи на перспективите и за четвъртото тримесечие.
Airbnb подава документи за IPO-то едва няколко дни, след като това направи един от конкурентите DoorDash. И на фона на поток от стартиращи компании, дебютирали на публичните пазари в година, която вече счупи рекордите по набрани пари в рамките на пазарни дебюти. Airbnb и DoorDash планират да дебютират в средата на декември, което през повечето години всъщност е доста слаб и тих период за IPO пазара. Все пак обаче компанията беше принудена да направи дебют през тази година, тъй като през следващата изтичат опциите за продажби на акции на много от нейните служители, а самият главен изпълнителен директор на компанията Бран Чески, който е и съосновател, си беше заиграл с идеята за IPO и публично дружество в продължение на години, но пък не успяваше до сега да нацели момента. Пандемията, например, се разгоря точно когато Airbnb формализира плановете си за листване, като разбира се затвори глобалните пътувания и смаза основния бизнес за отдаване под наем. Въпреки това, Чески бързо се насочи към набиране на капитал, за да поддържа бизнеса на повърхността и освободи четвърт от персонала, като разпродаде също така и нестопанската дейност. По всичко изглежда обаче, че сега вече дебютът ще бъде факт през декември тази година. Много ти благодаря за подробностите. Още новини от технологичния свят. Четете и следете в сайта InvestorBG.